Накратко искам да припомня фактите, които са ми дали основания, за да задам този въпрос към министър Танев. На 28 май 2015 година бе проведено общо събрание на Стопанската академия Димитър Апостолов Ценов, град Свищов, на което след тайно гласуване за ректор на академията бе избрана професор доктор Теодора Димитрова. С ваша заповед, господин министър, номер на РД-09727 от 3 юни 2015 година, за временно изпълняващ длъжността ректор на Стопанската академия Димитър Ценов за срок до избиране на нов ректор, но за не повече от 6 месеца е назначен професор Иван Върбанов. Допуснато бе предварително изпълнение на тази заповед. Във връзка с избор на ректор на академията са образувани няколко съдебни дела в Административен съд Велико Търново и Върховния административен съд. Предвид на тези факти, както и във връзка с организацията на кандидат студентската кампания и новата учебна година, моля за вашия отговор на следното. Какви действия сте предприели за успешното приключване на кандидат студентската кампания в Стопанската академия? Второ, как ще гарантирате успешното започване на новата учебна 2015-2016 година във Висшето училище? Как ще гарантирате законосъобразността на действията и издаваните актове на временно изпълняващия ректор, предвид наличието на двама избрани ректора на Висшето училище? Ректор избран от Общото събрание на Академията и временно изпълняващ длъжността ректор, назначен с ваша заповед. И последният ми въпрос, как ще гарантирате, че в Стопанската академия не са нарушени основополагащите принципи на висшето образование в България, а именно принципите на академичното самоуправление и академичната автономност? Аз се надявам, че ще бъдат наистина изпълнени тези бройки, които са дадени на Стопанската академия. Днес дори вече се обявяват резултатите и за третото класиране, но е факт, че кандидат студентската кампания се провеждаше в много динамична ситуация, но и в същото време в изключително трудна ситуация, което беше показано и в медиите от представители на академията, които коментираха хода на провеждането на кандидат студентската кампания. В този смисъл аз искам да кажа, че освен държавна отговорност, мисля, че и морален дълг и на Министерството на образованието и науката, но и на всички, които милеят за Стопанската академия, след като завърши приема и започне новата учебна година, да бъдат извършени всички процедури, наистина да се установи една атмосфера за спокойна работа на преподавателите и студентите в Стопанската академия, защото тя действително е висше училище с изключителни традиции. И от тази висока трибуна в Народното събрание си струва отново да припомним, че в близо нейната 80-годишна история в основата й стои едно изключително голямо дарение на родолюбеца Димитър Атанасов, който създаде по този начин възможността да има едно сериозно висше училище в Свищов, което към днешните дни има около 130 000 възпитаници, които работят на различни места в цялата страна и също се вълнуват за бъдещето на академията. Ще завърша с това, че всички трябва да имаме интерес и отговорност, разбира се, държавните институции в това отношение имат много голяма роля, за възстановяване на академизма, за наистина връщането на доверието на хората в Стопанската академия, на хилядите възпитаници, бъдещи студенти, на техните родители, защото това висше учебно заведение има не само традиции, но то има естествено и своето бъдеще и добрата възможност млади хора от цяла България да получават едно наистина солидно образование в град Свищов. Благодаря.